след като е било прекратено вече досъдебното производство за това дали е замърсена водата на река Осъм и то не е по независещите от прокуратурата причини. Сега отново се самосезирате и отново започнаха проверки. Разкажете ни какво сега правим. Това досъдебно производство, което е образувано сега през 2020, касае именно последващо оцветяване на водите на реката, което показахте и вие във вашия репортаж, за което са ви разказали и са ви показали хората, които живеят в околните населени места. Затова започва ново досъдебно производство с извършване на съответните процесуално-следствени действия, които следва да докажат дали имаме ние наличие и на данни за престъпление по член на 352 алинея 1 от наказателния кодекс, като доказателствата, които ще събираме, ще бъдат насочени именно към обективната страна на това деяние, степента на замърсеност на, на реката, на водното течение, влияе ли това върху околната флора и фауна, водите могат ли да бъдат използвани за стопански, земеделски нужди. И оттам нататък, естествено, предвид чисто териториалната близост на завода за тоалетна и домакинска хартия, който беше показан и във вашия репортаж, всъщност ще се търси и евентуална причинно-следствена връзка между неговата дейност и факта на това, за сега да го характеризираме като оцветяване на водите на реката. И вече след като имаме някакви конкретни експертни заключения, вече ще говорим за замърсяване и степен на замърсяване. Тази вода, която е в реката, тя не е само за поливни нужди на нивите около Дунав, а е и за употребление на хората от Никопол, че дори разбрахме, че и до Плевен достига. Ще търсите ли откъде се излива тази вода? Ще бъде изследвана и евентуално съществуването на тази причинно-следствена връзка между дейността на завода и факта, че действително водите на водното течение на река Осъм се отцветяват и, както казват хората, има намаляване на рибната популация и така нататък и така нататък. Дали ще търсите съдействие на независими експерти, които да правят? Разбира се, ние сме задължени. Наказателно процесуалния кодекс ни задължава при назначаването на съответните експертизи да бъдат използвани независими вещи лица от акредитирани лаборатории. Ако бъде доказано наличието на престъпление по член 352, се предвижда наказание, лишаване от свобода от 1 до 5 години и глоба от 5 до 30 000 лева.